Здравейте, уважаеми зрители на предаването Акценти. Броени дни, даже мога да кажа вече часове, ни делят до началото на поредната изборна кампания, този път обаче за изцяло фокусирана върху местната власт и местните избори. Именно за местната власт ще си говорим и в следващите минути в предаването. Мой гост е кмета на Пещера, господин Йордан Младенов. Здравейте, господин Младенов. Здравейте на вас и на вашите зрители. На финала сме на един определен от мнозина много труден мандат. Председателя на Сдружението на общините в Република България го определя като наистина много тежък, като се започне от кризата с COVID, премине се през така много сериозна политическа криза и се стигне до ден днешен. Общо взето много неща, много изпитания пред местната власт, но местната власт остана стабилна. Да, изключително правилен анонс. Много са колегите, които имат богат опит и могат да сравнат мандатите. За мен този мандат беше първи. Да, труден мандат с редица кризи, както здравни, така социални, икономически, политически, редица правителства, с които работихме. Но като равносметка мога да кажа, че за мен беше един добър и успешен мандат, който успях да направя немалко неща за мен и жителите в община Пещера. Сега предлагам именно да поговорим за тези неща, които успяхте да свършите, а може би за тези, които не успяхте, защото да, казвате успешен мандат. Започваме от там инфраструктура. Това е темата, която мнозина коментират и обсъждат. Немалко се направи в Пещера, въпреки всички тези трудности, за които говорим. Да, разбира се, че инфраструктурата е един от основните приоритети на всеки един кмет, който със сигурност желае неговия град да бъде по-чист, по-подреден, по-светъл. Радвам се, че въпреки всичките трудности, през които минахме, ние направихме доста силна така развита инфраструктура, която всеки ден започна все по-осезаемо да се вижда от нашите съграждани. Тя е във всякакви аспекти, което също се гордея. Работихме много по детските градини. 4 детски градини с подменени дворни пространства. Това е едно от нещата, които винаги съм казвал, че за мен децата в община Пещера са приоритет и ще направя всичко възможно те да се чувстват добре, както в детските площадки, така и в детските градини, така и в училищата. Така че детските градини са изцяло реновирани. Детски площадки, удоропроглъщащи настилки, нови люки, парзалки и така нататък. Така че нашите деца да посещават едни реновирани и добри детски градини. Оттам ще преминем към детските площадки. Успяхме да отремонтираме всички детски площадки, които бяха направени преди нас с развалените шумопоглъщащи настилки. Подменихме доста от съоръженията, така че децата, излизайки след училище или след детска градина или събото-неделно във ваканции с своите родители, да се чувстват на едни уютни и добре подредени места. Чудесно. Много е хубаво, че така акцентирате именно над децата. Всички знаем, че те са нашето бъдеще. Сега обаче да погледнем град Пещера и населените места. Какво се случва там? Мисля, че се опитваме и никога не съм дал приоритет на града вместо селата. Да, градът е по-голям, с повече развити улици, с по-модернизирани такива, но не забравих и селата. Също в момента идвам, минавайки през радио Капитан Димитриево, спрях да погледна, тъй като и днеска се полагат асфалти в двете села. В едни дни има още са на трошинокаменни настилки, ремонт на водостоци и така нататък в Капитан Димитриево, но радио може да се гордее с вече близо 10 улици, които ние успяхме да реновираме, улици, които досега не бяха виждали асфалт. Да, много от тях са крайни, някои са странични улици, но това не попречи, защото там живеят хора и тези хора напосрещат вече с усмивка и виждат, че това не са просто едни обещания, които ние давахме в началото на мандата, а е вече реалност и се движат по нови асфалтирани улици с тротуари, с вертикална и хоризонтална настилка, маркировка и така нататък, където нашите съграждани в двете села могат да се гордеят. Също така тече и основен ремонт на пътя Пещера Свети Константин, тъй като и то е селище. Там има доста вили, които голяма част са на наши съграждани, които ги посещават съботно-неделно, а вече има и хора, които живеят на самото селище. Надявам се, че в рамките на средата на месеца
Половината от този път ще бъде преасфалтиран с два пласта асфалт, с нови канавки, нова маркировка, отстрани мантинели. И силно се надявам Министерство на регионалното развитие да си спази обещанията, да подпишем в бъдеще анекс за втората половина от пътя. И ако тази година, в края на годината, има време и както в последните години се вижда, че зимата се измества така след нова година, ще има възможност, може би до края на годината, да се направи и пътя Пещера Свети Константин, който е 16 км и който е във вече лошо състояние, с много дупки, пропадания и така нататък. Има такава реална възможност, така ли? Аз си мисля, че това е абсолютна възможност и съм сигурен, че ще се случи. Споменахте многото правителства. Те бяха различни по цвят, ако мога така да кажа. За да се случи обаче всичко това, за което говорите, вие явно сте имали добра комуникация с всички тези правителства, въпреки различните политически конфигурации. Вижте, тук не е въпроса в комуникацията. Да, то е може би част от целия пъзел. Но за да се случат тези неща, първо трябва да имаш добра администрация. Администрация, която да знае как да подготви проекти. Да имаш готовност на тези проекти, които проекти да се представят така пред администрацията, че без значение от политическата и цветова окраска на правителството, то да получи финансиране. И това ми беше така начинът на работа и може би за това и успях да привлеча толкова средства в общината, защото никога не съм гледал партийно, както на моите съграждани, които преди няколко години са гласували против мен, нито пък съм гледал и партийно на управляващите в момента. Гледал съм да имам готови проекти, които да мога да защита, за да могат те да получат своето развитие, и благодарение на това се вижда, че във всяко едно правителство, като започнете от последното правителство на ГЕРБ от Бойко Борисов, където получихме ПМС и със средствата направихме улица Петър Раков и околовръстния път, който свързва на Биовет, най-голямата наша фирма, една от базите им, водопровод също положихме по две от улиците, Изгрев и Иван Вазов. Така че не съм гледал да се разграничавам от различните политически партии, а напротив, гледал съм да представя това, което е нужно на града с необходимите проекти, за да има успеваемост, съм го направил. След това успяхме с временното правителство да получим едно ПМС за възстановяване на горната част на редица улици, които пък бяхме подали за финансиране по ПУДОС, предприятието за отпадни води към Министерството на екологията. Там едни много трудни обекти, 9 на брой, 9 улици, подменихме канализацията, много тежка канализация, по 3,20-3,80 дълбочина в най-високите райони на града, с големи скални маси, които се извадиха. А още повече, че навлезна по време на този проект и икономическата криза, си ми видяхме увеличаване драстично на различни видови цени в строителството и не само в строителството. Но въпреки всичко, въпреки всичките така перипети, ако мога да се израза, ние успяхме действително да направим 9 улици, които в момента аз се гордея с тях. Радвам се, че по едната се прибирам до вкъщи и всеки ден я използвам и аз, както и целият квартал, така че се гордея от това, което успяхме да направим. Така че когато работи общинска администрация, държавата и бизнеса ръка за ръка, мисля, че нещата се получават. Защото пък мога да кажа, че в тези 9 улици общината участваше със свои средства да подменим така наречения поливен водопровод, тъй като Пещера... Запазихте го. Запазихме го, но той до сега беше правен на времето от самите жители на града, от двор в двор. Сега го изкарахме в пътната мрежа, с нови полиетиленови тръби, с кранове, и до всеки един обект е захранен с такъв водопровод. И утре, не дай си Боже, стане авария, сега се спираше половината град, за да може да се направи една авария в дадена къща. А сега всяка една улица си има спирателен кран, който може да се отдели, да се направи ремонта, и другите съграждани няма да могат да усетят от спирането на вода. Така че доста неща успяхме да направим, пак казвам, държавата, общинския бюджет
и различните министерства, освен нали, Министерство на финансите, които финансираха редица проекти, за да се случат всички тези хубави неща в нашия град. Споменахме проектите и готовността. Каква е готовността на Пещера в момента с проекти? Аз мисля, че има да кажем още и други неща, които сме правили, защото не само улиците. Ние работихме и в образователната среда. Може би най-старото училище Петко Рачев Славейков, което е на територията старата гимназия, както така, всички е, знаят нашите да. Граждани. Тя също получи финансиране от Министерството на образованието. Там направихме основен ремонт, поднови се цялото покривно пространство, всички стаи са с ламиниран паркет, укачени тавани, лед осветление, буйди са отвънка с хубави фасади, водостоци и така нататък. Един голям ремонт направихме. Така че ние се гордеем с редица проекти, пак казвам, имаме образователни, имаме инфраструктури, пътни, хубав шадраван, който е, може би, едно от бижутата на нашия град, пък защо не и от областта да се похвалим. Той вече, освен, че има добра водна каскада, има осветление, озвучение, всяка вечер около него се събират жители не само на нашата община, виждаме доста външни хора, които идват да му се наслаждават. Така че сме работили в всички фази, така че, пак казвам, Пещера да стане един по-красив, по-чист, по-светъл град и се гордея, че успеваемостта и сега като започна да правя срещи с моите съграждани, мога да ги погледна в очите, защото това, което обещава, в голяма степен съм го изпълнил. Всъщност споменахте за този фонтан, който е на центъра на Пещера, но трябва да кажем, че променихте и визията на входно-изходните артерии. Още с влизането, ако използвам позицията Пазарджик, още с влизането в Пещера, самия вход, тези обувки, които наистина изглеждат много атрактивно. Да, имаме една арка, която е направена от годините, която е символ за входа на града. Тя е даже с входна арка, врата. Успяхме да я осветим. След това обувките. Да, в началото имаше доста разговор, но аз мисля, че това е част и от направеното, да има диалог, да има и добри, и лоши страни, но мисля, че едно кръгово заварих там, което беше силно залесено, което с един светещ стар билборд изчистихме, подредихме, поддържаме озеленено с сини обувки, които са символ на обувното производство. Това е лека закачка към гостите на нашия град, които виждаме всекидневно, че минават и се снимат усмихнати и остава един спомен от Пещера. Радвам се, че съвсем скоро успях да направя и второто кръгово, което е от към град Брацигово. Също направихме един монумент, който така пак показва историята на града ни. Кръстопът на вековете го нарекахме, защото Пещера действително е един кръстопът, който във вековете се преминавали така много история и минава през Пещера, така че той е символ, връзвайки го и с Пиристера. И остава, разбира се, пътя за Батак, който се надявам, че в следващия мандат ще мога да го реализирам. Социалните проекти също не са за подценяване. Също не са за подценяване. Освен много инфраструктурните проекти, също сме работили по редица социални. Се гордея най-напред с това, което го направихме, може би, само в Пещера. Защото по другите социални проекти могат да кандидатстват различни общини и най-вероятно доста от колегите са ги изпълнили или изпълняват част от тях. Но това, което направихме, е безплатна детска млечна кухня, която деца от 6 месеца до 2 години получават ваучери, с които в кухните, които са 2 на брой в общината, могат да си купуват различен по вид храна. Първоначално идеята ми беше да направя такава общинска, с която с общината да назначим хора, да изхранваме. Ами не го направих, защото давам според мен възможност така за по-голям избор на нашите родители, които да избират по-вкусната и по-качествена храна. Правото на избор. Да, двете млечни кухни играят съвместно в поръчки към общината, които после с ваучери те могат да се разпределят и всеки един родител може всеки месечно да се избира дали в едната или в другата кухня, да се избира дали ще вземе няколко първи или няколко втори или няколко трети, получават по 2,50 лева на ден, на храноден, на всяко едно детенци от нашия град, с което се гордея. Пак казвам, че винаги съм гледал децата, защото това е бъдещето, да обръщаме повече внимание
внимание на тях, за да можем да задържаме младите родители в нашата община. Разбира се, не трябва да пропускам тук и социалния патронаж, който ние го имаме от години наред, с който изхранваме 170-180 възрастни наши родители. Също там направихме доста сериозни ремонти със средства от Социалното министерство, както и ремонти на самите помещения вътре, така и направихме изключително ново и оборудване с нови печки и помагала, така че действително храната да става все по-вкусна на време и може би с по-малко разходи вече, за да може нашите по-възрастни родители да плащат по-малки такси. Пещера се хвали с своите центрове, имаме центрове за деца, центрове за възрастни хора, които пък там закупих нови автомобили, направихме ремонт на сградите. Мисля, че всеки един, посещавайки ги, си посещава една домашна среда, да не казвам, че може би на места средата е по-добра и от домашните среди на хората. Като отида там, винаги виждам едни засмени възрастни хора или деца, които с така удоволствие посещават нашите услуги. Имаме топъл обяд, една от програмите на Социалното министерство. Над 400 възрастни човека се хранят. Грижа в дома, в която програма 140 души възрастни хора посещават, са посещавани от социални помощници. Имаме медицински сестри, които ги посещават, мерят им кръвното. И знаете ли, аз може би последно време, така обикаляйки по града във връзка с ремонтите, защото аз обичах да си ги надзирам, срещайки се с възрастните хора, ги виждам все по-усмихнати, защото когато един оставен човек е посещаван от те, особено там са млади хора, енергични, усмихнати, когато мине един път седмицата или през някой ден медицинска сестра попита: бабо, как си, дай да ти измера кръвното, дай да видя лекарствата, взимаш ли си ги на време. Това внимание прави нашите родители много по-щастливи и съм сигурен, че е един от добрите проекти, които държавата има, а и ние се опитваме да го изпълняваме максимално. Спорта също е, така бих казал, много залегнал в програмата ви. Видяхме, чудо се всъщност откъде да започна, но обновен стадион. Понеже аз през годините съм следил какво се е случвало там и знам как изглеждаше стадиона, виждам как изглежда в момента. Браво, адмирации за което. Първо искам да кажа, че сме се опитвали и не сме разделили никога спортните клубове, без значение от броя на посещаваните деца и от вида спорт. Във всеки един спортен клуб, мисля, че е разчитал и може да разчита на мен като кмет за помощ по всяка една от темите. Да, разбира се, не можем всичко да направим наведнъж, но сме се старали в спорта да направим доста инвестиции. Сам вие казвате за стадиона, който благодарение на Българския футболен съюз и с помощта на местна фирма ние изградихме, по-скоро те изградиха на наш терен общински. Имаме професионален стадион с изкуствена трева, в който нашите деца и юноши тренират добре. Поддържаме добре и съществуващата база на съществуващият стадион. Разбира се, че това не става само със средства на общината. Получават футболния клуб и дарения от местна фирма Биловет, която е, с която работим в тандем в изграждането на спортни съоръжения и подпомагане на спорта. В нашата община имаме едно страхотно бижу, който това лято особено, това е тенис корта в общината. Така може да кажа за Пещера Къп с рекорден брой участници. Пещера Къп, да. И вече три поредни турнира през седмица има в нашата община. Това е, как да кажа, това е било винаги моята мечта. Спорта и туризма да вървят ръка за ръка, защото когато има такива мероприятия, които се провеждат, доста външни хора посещават нашия град. Ние поредица от събота и недели в малките хотелчета няма свободни места, в ресторанчета са пълни. Това значи са инвестиции към микро и малкия бизнес в общината. Това винаги ми е било мечтата. И радвам се, че със спорта успяхме. С тенис турнирите, с футболните турнири, както вие казахте, Пещера Къп, който деца и юноши посещават в две поредни съботи и недели, защото вече не можем да смогнем в една събота и неделя от не само от, вече от областта, може би от цяла Южна България деца идват рекорден брой
с които се така има доста емоции, защото те идват и със своите родители, със своите емоции. Някои тръгват за смяни, други леко разплакани, но... Ето, винаги ги моменти, наистина. И в надпреварата, но се радвам, че успяхме да подновим тези бази. Не съм оставил и другите спортове, подпомагал съм тенис на маса, успяхме да вземем няколко маси от федерацията, с които да подновим така масите в тенис клуба. И разбира се, човек не може да направи всичко, но пък не сме спирали да работим и вие сами знаете, че съм анонсирал в годините назад, че моята мечта е Пещера да има своята спортна зала. Добре, сега като казахме за тази мечта, тя ще остане само мечта или вече работите активно? Не, работя активно по този въпрос и се надявам след изборите да има реални резултати. Вече имаме, какво ще рече това? Вече имаме готов проект, който в момента се съгласува и се очаква в рамките на няколко седмици да има разрешение за строеж. Разговарял съм с редица срещи както в национално ниво, така и в Министерството на спорта за отпускане поне на 50% от стойността на спортната зала, защото спортната зала е голям обект. Ще дам лек анонс за нея. Вътре има басейн плувен, който е с 5 коридора, за да може да има състезания полуолимпийски. Има две малки зали за тренировъчни дейности. Има една голяма спортна зала, която ще могат да се изпълняват всички видови спортове. Баскетбол, волейбол, гимнастика. Залата отговаря на всякакви изисквания спортни, за да може да се произвеждат не само тренировки, а и самите състезания. Има голям паркинг за над 100 места. Отзад имаме редица спортни игрища, като тенис на корт, футболни игрищи пак, волейбол, баскетбол. Така че обектът е доста голям и иска голямо финансиране, но при проектирането ние сме го проектирали на две. Първата част да бъде половината паркинг с едната част от залата, която да бъде плувния басейн, и втората част да бъде вече самата спортна зала с другата част от паркинга и прилежащата инфраструктура с допълнителните спортни съоръжения. И не говорим за проект, за някаква мечта, която някога не, ще говорим... се случи, а говорим за нещо, което предстои наистина реално да стартира. Абсолютно предстои реално да стартира и силно се надявам, че това ще стане още в тази година. Ще могат нашите спортни деятели, а защо не и цялата общественост, защото тази зала, освен за спорт, тя може да се правят редица други мероприятия, които да заангажират. Ние нямаме в момента зала повече от 120 души, мисля, че е залата на читалището, която да събере по-голям брой жители, без значение какъв повод, концерти, представления. Да, защото това е голямата зала в Пещера, да, която, да, която не може да се каже, че е голяма зала с 120 места, защото все пак има претенция Пещера да е от град от среден тип, който има доста жители, доста социални и не само социални мероприятия, които се правят. Така че мисля, че съвсем скоро ще можем да се така поздравим с първата крачка към започване на изграждането на тези терени. Това ще бъде в казармата. Това ми дава още по-голяма така сигурност, че един терен, който от години стои запустял, ще започне леко полека да има живот в него. Ще промени облика на целия квартал. Да, ще промени облика на целия квартал. Също така залата съм гледал и винаги съм казал, че една зала е хубаво и мисля, че всеки един момент, всеки един кмет може да достигне до нейното направене, но въпросът е след това и да може да се издържа. Така че сме направили редица съпътващи инфраструктури, панели за ток и така нататък, така че след това и да може да намалим разходите по тази зала максимално, за да може тя да бъде по възможност поемана, нали, от бюджета, да не натоварваме много на бюджета на общината, защото той не е скрайен. Направили сте разчетите да можете да съправите, защото пък имам и други примери, включително в нашата област, за чудесни инвестиции, след това обаче нещата не изглежда добре. Да, точно така, и за това винаги сме гледаме напред. Не само да се случи, а вече мислим след като се случи, как ще можем да стопанисваме този обект. Сега, тук съм си нахвърлил някакви неща и понеже изключително добре работим с господин Павлов, не мога да прескоча темата с културата.
запазихте емблематични за, за Пещера фестивали, етнокултурния фестивал, много събития на крепостта Перистера, продължавате да празнувате по различен и интересен начин празника на Пещера, общото и в тази насока инвестициите не спират. Не спират и работим добре и мисля, че културният календар става все по-пъстър и по-богат. Имаме празник на яйцето, един хубав празник, който се получи доста добре. Празника на цветята, който заедно съвместно с Биловед. Продължаваме редица празници, както вие казахте, които са, разбира се, преди нас, като рок на крепостта, който беше създаден. Опитваме се да надграждаме всяко едно нещо, което е направено. И аз не съм от хората, които, когато нещо е направено от предходните управляващи, да го спра, да кажат това беше на предходния кмет. Не, работя по за надграждането на всеки един празник и на всяка една инициатива, която е започнала от предходните години, така че да се случи, защото тя е за моите съграждани и съм сигурен, че те го заслужават. Така че работим по редица... Те се отразява, не знаят, така че... Да, всъщност трябва да кажа, че нашия екип работи чудесно с администрацията в Пещера и се стараем всичко, което се случва на територията на Пещера, да го показваме и на нашите зрители. Споменахте това, че бюджета не е толкова голям със сигурност, колкото ви се иска да бъде, но и за много неща, които правите, които и включително общината инвестира. Логичният въпрос е колко стабилна е днес община Пещера? Мисля, че оставам общината е изключително стабилна. Успях да погаса доста от кредитите, които наследих, тъй като, не е тайна, казвал съм го и преди, стъпвайки в длъжност, предходните управляващи бяха събрали всички кредити в един, без да плащат по тях главници, а плащаха години наред само лихвите. Започна да плащам големи вноски, около 700 000 лева в годишен аспект и мисля, че сега почти съм намалил наполовина кредитите към банките, така че предстои тези разплащания да продължат и в следващите години. Разбира се, че трябва да се предоговаря, защото лихвите последните няколко месеца, даже тук буквално преди няколко дни с главен институт, разговаряхме на тази тема, че кредитът така е направен с плаващи ликви, че в момента те са започнали да се качват и трябва да се договорят. Може би това ще предстои в следващия общински съвет да се внесе, за да може да се предоговорят тези кредити, за да можем да търсим по-ниски лихвени лива, защото може би когато е подписван договор е било целесообразно, но в момента имаме идеята, че има възможност за много по-ниски лихви. Но оставам общината без нито едно задължение, което аз да съм поел и да не съм си го изплатил. Снощи съм работил буквално до 5:30, за да мога да се разпиша и всички ангажименти, които аз съм поел, да си минат през мен, а да не оставам нищо на и временно изпълняващия кметове. А пък и за мандата искам да си приключа на чисто, дори да имам следващ, да знам, че започвам от новата и се движим напред. Чудесно, споменахте няколко пъти и бизнеса в Пещера. Със сигурност много общини и в нашата област могат да завиждат на Пещера за бизнеса, който има там, а и за взаимоотношенията между местната власт и бизнеса. Те не са отлични. Продължават да бъдат такива. Радвам се, че съм имал възможността от години да работя с местния бизнес. Не е тайна, че дълги години бях ръководител на бизнес център Пещера. Той е неправителствена организация, която в него бяха и най-големите фирми, като Винпром, Биловед, обувното промишленост, от другите промишленост също имаше представители. Това партньорство го запазих и до ден днешен, въпреки преминаването ми през народен представител. Сега като кмет работя изключително добре, защото знам, че това е успех. Когато спойката, общината с жителите на града и бизнеса работят ръка за ръка, мисля, че това е най-големият успех, който може да се получи. Радвам се, че в трудни моменти, като COVID-кризата, успяхме да получим голяма подкрепа. Може би едно от най-големите дарения, които са случвали някога в COVID-кризата, чисто към хората, беше от фирма Биловед, 250 000 под формата на хранителни пакети в най-трудните моменти, с много работа от страна на администрацията. Започнахме първо от клубовите пенсионери, инвалиди, после изкарахме от ГРАО списъците най-възрастните хора, така че поетапно се опитахме да достигнем по възможно повече
жители, които имат нужда от тази помощ в това страшно време, което беше, което силно се надявам, че е останало в, назад във времето, защото действително общинската администрация, кметовите, така бяхме най-натоварени с дейността и се надявам да сме били и най-близко до хората, защото всеки дневно получавахме обаждания, държахме връзка постоянно с болницата. Благодаря, разбира се, на всички медици, които неудушно работиха денонощно за превенцията, за лечението на, на ковида и на болните в нашата община, пък и мисля, че и в цялата страна. Но показахме тогава, че сме единни и работим заедно, и когато работим, нещата се получават. Това наистина чудесно. Успешен мандат, така това е вашата оценка за мандата изминалия. Ще го, разбира се, оценката ще бъде на моите съграждани, на жителите на общината, но за мен мандата беше успешен. Сега си правя равносметка, може би последните няколко дни, въпреки че не съм достигнал до края, защото имах доста ангажименти, които трябваше да свърша, но поглеждайки програмата, с която съм застанал преди 4 години и сравнявайки това, което съм направил, за мен мандата е успешен, защото в голяма степен винаги не може да е 100%, но е изпълнено. Разбира се, че има изключително много неща, които не са изпълнени. Първо, мандата е малко, второ, човек, нали, не може да достигне до всяка една точка, до всеки един проблем. Остана ли нещо, което искахте да направите, но винаги не ви стигна времето? Винаги има нещо, което сте искали да направите във времето и не ви е достигнало, но мисля, че основните приоритети, които си бях заложил в този мандат, съм ги изпълнил. Добре, на финала сме на предаването. Не мога да подмина и темата с предстоящите местни избори. Каква кампания очаквате? Защото са кандидатите. Да, първо искам да благодаря на всички съветници от Общинския съвет, на Общинска администрация, на председател на Общинския съвет, доктор Пенев, за конструктивната работа, която имахме. Защото мога да кажа, че Общинския съвет беше изключително диалогичен. Разбира се, че е имало понякога и различни мнения, но нали, то за това Общински съвет не може всички да бъдем 100% единодушни с дадено решение. Но мисля, че с конструктизъм и в диалог решавахме всички проблеми и се надявам да бъде така и в кампанията, защото ние няма какво да делим. Общината е една, всички искаме да работим за нея, всеки трябва да излезне, да си каже програмата, да си каже платформата, да покаже какво е направил, какво иска да направи от тук нататък и нашите жители да преценят и да гласуват за този, който според тях мисля, че ще направи Пещера по-добро място за живеене, защото мисля, че това е желанието на всеки един от нас. Със сигурност, ами дано. В тази кампания ставим свидетели основно на конкретни идеи, точно, на програми. Идеи, защото програми, послания, които да достигат до повече наши съграждани, с които те да вземат своята оценка. Предполагам, че ще има в някакъв вид... Няма кампания без жълти дни, но не мисля, че това носи успех. Вие вашите екип? Не, никога не съм го правил. Мисля, че аз съм 10 години на политическата сцена, минал съм през много избори, вече ще ми бъдат трети заместни и до ден днешен съм опитал да си запазя така добрите послания първо към хората и второ към всеки един опонент, защото ние сме опоненти в рамките на този един месец. Града е достатъчно малък, за да се срещаме след това почти всеки дневно, за да можем да се погледнем в очите, да се поздравим и разбира се, ако има нещо да си кажем, в което да бъде в помощ на бъдещето на нашия град, да го кажем. Чудесно, страхотен финал на това предаване. Благодаря ви, господин Младенов, за участието, за така обзора на изминалите 4 години. Аз ви благодаря за съвместната работа, за така отразяването на всичко случващо се в нашата община. Мисля, че винаги сме работили в диалог с вас. Така е, наистина. Надявам се да продължим така да работим и в следващия мандат с Община Пещера. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че бяхте заедно с нас и може би на финала
няколко секунди, които искам да анонсирам нещо, което ще се случи в рамките на тази предизборна кампания, а именно тя ще бъде по-различна в нашият ефир, за разлика от предходни кампании, в които буквално ви заливахме с предизборни студия. Сега сме ги намалили доста, защото смятаме, че е важно да достигнат конкретни послания до вас и в същото време да не прекаляваме с всички предизборни обещания и предизборни кандидати, които ще бъдат тук, но въпреки това се надявам, че и вие ще бъдете част от предизборната кампания на Телемедия. За мен ще бъде удоволствие да отразявате нашата кампания, защото действително има много с какви послания да стигнем до нашите съграждани. Защото пък е важно хората в Пещера, да нашите зрители, да бъдат информирани. Какво предлагате? Разбира се. Още веднъж ви благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Телемедия. Напомням ви, че всички предавания, акценти можете да гледате и в нашия YouTube канал Телемедия TV. Хубава вечер от екипа на предаването.